Ето ни, готови за спорт. Аз не напразно съм в този екип. Лазар е при нас. Лазар Радков бил си вече при нас в предаването. От 10 години можем да го наричаме мотиватор за това да спортуват хората и да живеят здравословно. Чудесно. Да. Адано. Адано, обаче най-честото оправдание какво е? Нямам време и като кажеш на някой... От понеделник. Вкъщи прави нещо. Вкъщи нямам уреди и работи, трябва да купувам. Не. Е, сега ще им покажем, че може. Така, нямам време, някои хора наистина нямат време, други хора наистина имат много добри оправдания. Днес ще направим нещо, което така да помогне и на двете групи хора. Uh-huh. С съвсем, съвсем подръчни средства. Така. Вие ще ми... Така, партнирате. Подръчните средства да. С нещо, друг? Което всеки има. Вкъщи не може да се оправдава, че да, няма. Да, абсолютно. Някой друг не знам, но с някой няма лапа. За мъже става ли тази тренировка? Юли дигаше до сега стола, той се умори вече. Дигаш стола и сега се изгледам. Значи тренировката, драго ми, тренировката е подходяща за всеки човек, който иска да се раздвижи, да си повдигне тонуса, да поддържа някаква така базова форма вкъщи. Нали? Не става въпрос, ще правим някакви невероятни неща. Ще правим. Лазова, за тези, които сме Аполони, това ще ни свърши ли работа базова форма? Стига да въпроси, да видя какъв Аполон си, давай да започваме. Добре, сега ще използваме подръчни средства, абсолютно подръчни средства. Първо, хората не знаят, но ние преди да се включи камерата, позагряхме хубаво, така че малко, препоръчам на всички да пораздвижат ставите. Евчето, хубава загрях. Тичах тук нагоре, надолу и студиото. Как е? Това няма нищо общо за загряхата, съжалявам. Дайте да тръгнем оттам. Сега, това е връзка. Нали, да, нали, някои хора си мислят, че става въпрос за BDSM, не става въпрос за това. Фото и да е BDSM. И аз не знам. Да. Повечето хора имат така доста натегнати задни бедра, лекичко, като ги отпуснем, повечето хора се чувстват малко по-добре. Браво! Добре, дошла, мила моя, тя си носи... Слагай, къде ти падне нещо. Добре, значи лекичко ще полегнем. Ето, виждате колко хубаво започваме с така лекичко полягване. Ти къде лягаш, Иляне? Значи, полягаш ще полегнем. Това нещо някъде. Ела към мен, че Занди няма място. Това го увиваме около кръка. Леко дърпаме назад, дишаме. Това що го правим, обяснявай обаче. Значи, лекичко искаме да отпуснем задните бедра, понеже при повечето хора са доста натегнати, нали сега няма да се разтягаме. Какво значи да ти е натегнато задното бедро, аз не мога да разбера. Ами сега това като го питаш да го дръпнеш към теб, по някое време почва да ти опъва лекичко отзад това бедро. А да, ето тук ми опъва абсолютно. Лекичко там задържаш, дишаш и се опиташ да го отпуснеш. Тази си да го направим и на другия крак. Значи някъде по 30 на секунди може да се прави на крак. Общо взето, опъваме леко крака до там, докъдето ни опъва. Не може ли за да пестим време с двата едновременно? Намира ли ви се върху бърза? Заповядай, Анди. Да пробвам. Опъвай ти. Добре. Добре, достатъчно. Сега ще започнем с така нещо малко по-динамично, което по принцип хората в фитнес залите и последните години го правят с едни такива хубави пудовки. Да им къде сме. А ние майще перем. Правят едни такива суингове. Да. Сега това за какво е, само ми кажи, защото виждам, че го правят, но... Това е чудесно упражнение, изобщо за бутелостите, за задните бедра, за цялата задна верига. Това е, му викаме дуплето, така, да. Нали, добре. Най-по-български. Вкъщи, ако нямаме пудовка, какво правим? Ами, ако нямаме пудовка, ние със сигурност... Взимаме жената или мъжа, съответно. Така, добре. Юли, това ще го изпуснеш и... Прах за пране. При всички случаи перем. Нали, поне от време на време не се налага. Взимаме го това с една ръка или с две ръце. Лекичко го залюляваме така. Между краката на мъжете им се получава по-естествено, понеже на тях по принцип нали, някакви неща ми съд. И го засилваме напред с така използваме силно. Стягаме дупето, като стягаме дупето, да. Нали, браво. Не дигаме. Не го дигаме от ръката. Ех, че капачката ти се разтвори пръскал. Внимавайте вкъщи, добре. Просто да. Затваряйте много добре капачките. А защо добре. Не с двете ръце? Аз правя всичко да е. Може с двете ръце, просто на мен двете ръце не могат да ми слязат тук. Ей, това е леко за двете ръце. Така. Да. Тогава няма да се изпръска нищо. Така. Така, сега. Понеже вкъщи така или иначе, нали, налагани си да прем, налагани си да чистим. Да чистим, да бършим пода. Добре, не се налага, вкъщи абсолютно чисто. Да бършим пода. Следващото нещо, което ще направим... Е, тези са за мене. Погледни и нюанса. Заповядай. Моля. Значи, дай ми на мен тогава зелени. Зелени. Имаш си сини. Вземи си сини. А, зелени, да, прав. Не ми се връзват на зеленото. Да, така е. Значи, това е малко по-студено зелено. Да, това имаме. Сега, тези неща ще ги сложим на земята и ще направим нещо за задните бедра. Много добре. Които преди малко ги отпускахме. Общо, взето, слагаме ги така. Лягаме.
подправили сме петите. И сега от тук дигаме така хубаво дупето нагоре. И изгъваме петите, придърпваме към дупето. След това разгъваме от коленете. Изгъваме от коленете. Това за задно бедро ли? За задно бедро. Веднага го усети. И за дупе. И за дупе, да. Статично натоварваме дупето. И така може да се местим из къщата, като почистваме различни сегменти от самата къща. Е, това много ще ме интересно почистваме. Това наистина... Какво правиш ти? Гледам как се справите много добре. Има кърти, не си измисли как да не правиш нещо. Много добре се справяте, само това е. Плюс това тези чорапи са парзалите без кърти. Така че... имаме едни специални за детски рождени дни и прочие. Имате ли такива чиники при вас? Да. Ще направим нещо, което също така натоварва задните части, натоварва и предното бедро. Слагаме го това на... Какво викаш? Много добре. Тега, кажи какво. И от тук... От тук пускаме назад. Лекичко. Лекичко. Сега, ако остана непочистено място, нали? Може да го правим така. Добре, ставай настрани, много добре. И така. Значи това ставай може. Настрани. А настрани. И настрани и назад евче. Така. Ще екс при всяк. Много е добре. Я ги смеете краката, сега ще се вземем да стане много силно от една страна. Само на един не е добре. Така. Винаги съм се чудила големите тенисисти, които играят само с едната ръка. Как не им става такава, а другата... Ами всъщност става и оттава да имат. Става ли? Толкова? Не съм виждала такава разлика, аз съм гледала. Огромна разлика. Имат до 2 см обиколка в мишничната обиколка. Смените крака, Данди, смени, че виждам бедрото. Че се натехи сега. Не в къща с препарата, само с другата ръка. Значи същото нещо, ако искаме да го направим така малко по... Интензивно. Котишка храна. После ще я взема за Балди. Това е котишка туалетна. Туалетна ли е? Браво. Значи съмнявам се котката да иска да е точно тази храна, но... Колко килограма е това? Значи това може да го правим без тези пръзалища отдолу. 10 килограма е. Единия крак. Същото нещо. Това е с добавена тежест. Добре. И на другия крак. Много тежко това, бе. Добре. Защо страна не става? Ами ако правиш ти? Ако не те мързи да я преметнеш, няма проблем. Искам, имаш приятелка индийка, си го сложиш на главата и да го правиш. Много тежко. Той се скатава през цялото време. Нося си почил. Знаете ли какво е това? Да. Това е специален уред за комуникация с съпрузи след 3 часа пред нощта. Така. Понеже сме понатварили малко мускулите, сега ще ви покажа как има различни методи за отпускане на мускулите. А примерно, е така леко ще ги разточим. Предното бедро. Разбира се, че дупето. Напрегна, добре. Разточи го. Добре. Много... Аз мислех, че това има едно много гадно. Виждала съм го да го правят. Е такова, дето се с... и после се свиват на обратно. Има го, то е за малко по-напреднали. Ти не можеш да го направиш с точилка. И задното бедро. Ай, направи го с точилка да ви да можеш и да го направиш. Чакай, ще се прибия. И май да не се прибиеш, защото той е много коварно. Точилка ще е трудно, да. Аз ще счупя точилката, ако се отпусна. Мислиш? Ами в момента тези се огъват и почти допират земята. Е, така и аз си намирам оправдание точно по същия начин. Стига, не дей сега да се прибиеш в ефир, да кажат, после тя е виновна. Момчето, такъв инфлуенсър, значи, толкова последователи, и задните тя бедра. Го приби. И какво после? И задните бедра. Приятно. Докато го размачахте, нали? Mm-hmm. Настрани, нали, не вертикално. Добре. Обаче, приятел не е напрягал. Това с точилката наистина е приятно. Изпих няма с твоите. Да, благодаря ти. Служете една червена точка. Така. Добре. Сега, дайте да обърнем малко нещата към корем. Оф, корем, чуре. Към корем. И ще направим следното. Неприятно. Може да използваме пак чиниките, може да използваме, ако някоя част от къщата не сме... Това са ми най-неприятните упражнения. Кажи корема, какво да правим за корема? Така. Слагаме пак стъпване на тези готини неща, понеже се парзалят най-добре тук. И от тук стягаме хубаво корема и дупето. Нали знаете защо стягаме дупето? Защото не знаем кой е зад нас. И така, хубаво прибираме бедрата към нас. А, това е много гадно упражнение. Да. Това е нещо като планк, ама с движение. Да, и другото нещо, което може да го направим малко по-трудно, е когато... Ай, по-трудно! Дигаме хубаво. Това не можем да направим, ти пак по-трудно. Аз корем
тема го поддържа много трудно, така че няма да го разбавя. Мен не ми се извива до губките. Добре, разбрах го това. Добре. Браво, Андрея! Ще мина от тук на... Жаба кикирица. Добре. Да не скопнеш долу. Добре. Да. И сега, дайте сега да малко да ги комбинираме нещата с долна и горна част, защото трябва да има все пак някаква сила в горната част. Нали не може да тренираме само за бедра и за корем. Тялото е едно, така, не може да се дели на части. Така е, Лазаре. Особено това, като сме всяка дама. Гледай, ти правиш ли нещо, че не те видя? Аз съм за пример, Гала. Това е най-сериозният. Гледай се очи. Как горната част много ще я тренира. Това е най-сериозният. Това са сега... шишето от вода. Шишето от вода, напълнени с... Урис. Урис. Да. Е много добре. Ако нямате гирички вкъщи. Значи тук е така супер семпо. Дигаме ги така, прихлякаме. И след това ги дигаме нагоре. Нали, нищо прекалено. За дупе. За дупе. И разбира се, за горе за раменен пояс. Тъй, че се разхвърля. Добре. Аз си направих тренировка. Това, мислех да хода на фитнес днес, Ванко. Целувки няма да дойда, не ме чакай, вече тренирам. Значи последното нещо, което съм приготвил днес, само ще ми трябва един доброволец, за първо да го пробваме с... Първо да го пробваме с въжетата, след това да го пробваме с маркуча. След това е едно така доста популярно движение. Това къде? Вкъщи такива въжета да си намерим. Сега. Значи вкъщи въжета не. Вкъщи въжета не, ще опънем един маркуч, ще ни помогнеш малко с маркуч. По принцип, цялото нещо е... А ние можем да погледаме. Изглежда ето така. Да. Ани... Красиво е. Ние преди такива неща. Това с маркуча не знам как ще стане обаче, Лазаре. С маркуча ще стане по същия начин. Защо трябваше да буташ винкела? Защо? Това не е винкел, какво е, да? Я тегли. Опълваме един градински маркуч пред блока, зад блока. Леко, леко, ще си сплескаш ръцете сега. Трябваш ми читъп, не е трениран. Абе, Нико, той без пръс може. Може да говори. Оба, ай заповедай. Така. Добре, всъщност, кой иска да се... Еми, малко ме съмнява. Айде, тия 100 лек маркуч, това как ще го направиш? Това, там избяга малко. Добре. Чакай, пусни, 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 пусни. Да, пусни го там. Ето го. Маркуча. Ай, като изглежда лесно, да видим. Изглежда лесно. Ама това още не се уморява, защото то не тежи. Да, да. Аха. Ти за това го правиш така, половин минутка, една минутка, пет минутки. Може ли да е по-късо въжето, защото вкъщи не знам дали всеки има такова пространство? Може, разбира се, може. Сега тук ние малко дълго отрязахме маркуча. Така, добре. Кликни. Още малко. Още малко. Супер лесно. Сега аз малко ще приличам на Адриана Лима или още малко. Да, даже ти вече виждам половинката ти за прилич. Добре. Седни долу, седни направо на стопата отзад. Да, видях. Много добре, браво. Така. Ще пробваш. Аз съм го измислила това упражнение. Искам да ви кажа, че днес установих защо във фитнеса не снимаме видеа. Не, защото ще те шиват през лицето. Така ли? Ще ме шиват през лицето. Ти пък сега... Не, смисъл, наистина. Добре. Така. Лазно, никой не ги взима на сериозно тия работи. Глупости, аз ги взимам много на сериозно. Наистина. А такова нещо можем да си отрежем и по-късо и да си скачаме и на въже. Разбира се. Разбира се. Много неща може да правим вкъщи. Даже ние предишния път бяхме снимали с вас един материал за как да дадем шоколад, нали, да влезем във форма. Точно така. Ти ще правиш втора част на тази история сега, с как да дадем шоколад. Сега ще правя втора част с как да дадем шоколад и да влезем във форма вкъщи. Но така, всеки, само да кажем, неща, че вкъщи, така както се шегуваме, така това с кърпите, което ни накара да легнем по гръб и да свиваме краката си, веднага усетих отзад задното бедро напрежение. Така че, колкото и на шега, толкова моите и човек... Моите уважения към цялата тренировка, но според мен Гала много скатава. А това ми е фитнес инструктора. Ванко, това е Иво само, който... Ванко, здрав! Много скатавах. В 1 часа те чакам на линия. Сега се загрява точно. Аз тренирах вече днес. Утре ме чакай. Не, ти тренирала. Виждам аз всичко.
Успешен ден на всички, поздравления. Галъската може много, много повече. Yes! само да ви кажа, че вчера ми е изпратил, защото съм му казала, че обикновено петък, събота и неделя ям, да не ме търси за друго. Ми е изпратил нещо, което видях след това в Инстаграм. Много популярна диета. Да взема един лимон, да го разрежа и си пръскам в очите, докато спра да виждам хладилника. Това била диетата. Обаче аз вече бях видяла много пъти хладилника. Да. Лазер, браво, Евче! Браво! Лазер е страхотен. Ставайте! Наистина. Евалата на вас. Да. Пожелавам ви следващите пъти да сте по-малко. Благодаря. Абе, само да кажа, че е важно и човек, докато прави упражнения, да мисли. А има едно твърдение, че само ако си представиш упражнения, че правиш... Imagine you remember me.